Но тези фактори могат да бъдат повлияни от изкуственото образуване на облаци. Не може да бъде кранче, което ти включваш и окей, ще напълним сега този язовир или онзи язовир. Изкуствените въздействия в атмосферата на първо място са дейности, които се експериментират над 100 години вече с тях официално. Обработката на облаци, които имат потенциал да завалят, ни дава възможност да удължиме времетраенето на този валеж и съответно количеството в един даден кратък интервал от време, може би от 15 до 30 минути. Или да се опитаме да предизвикаме валеж от облаци, които имат потенциал да валят, но все още не започват да правят дъжд на земята. Сеенето на облаци се осъществява както при обработката против градушки. Сгъстените водни пари в атмосферата се третират със специални препарати. Сребърен йодит е това, което се ползва основно в градозащитата и в студената част на облаците. Повечето програми в света се работи върху топлите облаци, където по-ефективни са хигроскопичните реагенти, които в по-голямата си същност на практика представляват калциев хлорид, натриев хлорид. Това са обикновено сол и подобни сухлет и такива неща, които те естествено присъстват в природата и в атмосферата. Никъде не се наблюдава нещо, което да е токсично, да е отровно или някакво негативно влияние върху флората или фауната. Анализираме данните в реално време, които получаваме. И само тогава взимаме решения с какво количество реагенти да работим, като обикновено става дума за 100 грама, 300 грама. За да стигнат тези вещества до облаците, най-често се пръскат от самолет. По този начин се извършва и борбата с градушките в североизточна България. На фона на всякакви други методи за добиване на сладка и на питейна вода е един от най-евтините варианти. В сравнение с сондажи, с прочистването? Да, с обезсоляване, с това, което като добив на подземни води. Зад опитите за сеене на облаци у нас, които са в началната си фаза, стоят години проучвания в чужбина. В колаборация с колеги от Румъния провеждахме 2 или 3 години експерименти на тяхна територия в различни зони, доколко тази технология би могла да се адаптира за нашия регион, за България. Оперативните програми, които ефективно работят от доста години, са в Китай, в Америка, в Обединените арабски емирства. Ние сме в контакт с специалисти от всички тези области. След като успешно работихме с колегите в Румъния 2 години, достигнахме до констатациите, че имаме доста добър резултат и че трябва да продължим с тези опити вече при специфичните локални условия тук при нас. А резултатите не закъсняват. При обработки в България специалистите успяват да увеличат двойно валежите спрямо прогнозираните за конкретната зона за един ден. Извършихме едно засяване в продължаване може би около 30 минути и в тази зона, в която колегите от самолета потвърдиха, че няма валеж, не се наблюдава нищо, включително и наземен наблюдател от района, с който се свързахме. След тези обработки, които продължиха около 30 минути, видяхме и по радарната информация и ни потвърдиха хората на терен, че е започнал валеж и валежа беше може би около час и нещо като продължителност.